Утро на всички. Отново съм аз. Реших да включа камерата, да ви покажа какво правя. Сега отивам в една част от градината, за да погледна някои от нещата, които така ли иначе трябваше да се погледнат. Искам да проверя, децата вчера поливаха магданоза. Само докъде е стигнал. Те се опитваха да ми обяснят. Да. Вижте, не е кой знае колко, но все пак е добро начало. Невероятно. Не мирише добре. Да, иначе чесънът ми направо е незавярване. Какъв е станал половин човешки бой. Толкова е голям. Сега отивам горе в кухнята и ще направя отново видео, за да ви покажа какво правя. Е в моя първи ден на гладна почивка. Но това не означава, че не мога да приготвя любима храна за моите любими хора. Само да си взема нещата от колата, тъй като аз съм си сложила две чанти с неща. Това правя. Има толкова много неща, които още трябва да се свършат. Но ще ви покажа какво пазарувах. Направо не е за вярване. Точно в момента са излезли глухарчетата. И аз точно днеска ли пък започвам с тази гладна почивка. Такива глухарчета невероятни. Направо така хубаво ще си ги джусна за децата. Даже няма да си играя да им ги правя на салачи, да мога да всичките да ги сложа направо на сукоизтисквачката, ако трябва за банани. Само и само да внедря глухарчетата. Това правя. Сега ще ви покажа аз какво пия. Иначе съм си сложила червено червило за настроение. Естествено. Добре, само да си оставя нещата и ще се включи пак. Има още нещо, когато се прибера, винаги отварям прозорци, врати, за да може да влезе свеж въздух. Аз се задушавам. Ако всичко ми е затворено и не усещам така полъха на вятъра и съжалявам за това, че всичко е бомба е паднала в къща, но вижте сега какво ми спира погледа. Моята дъщеря си е оставила домашните на масата. I love you! I love you, звезди, пеперуди! I love you, mom, and you are the best mom ever. Това е нова дума в английски. Вижте колко е сладичко. Това е Ралия. Аз нейните рисунки държа тук. Сега ще ви покажа още какво съм си закачала. О, какви хубави неща е нарисувало детето. Сега ще ви покажа още други неща, които тя е направила. Тя е доста креативна за такива неща. От нема стои и си рисува сама и си прави и лепи. Ето вижте пак любов. Любов, сърца. Това са нейни творения, които аз така съм си закачила и спират погледа на тези неща. Другото нещо, което ми направи впечатление, като вляза. Вижте колко работи вижда човек, когато не е разсеян от това да мисли за храна. Това е последната ми грижа на мен. И ето сега ми прави впечатление. Първо отворих навсякъде прозорците. Второ цветята ми. Сега ще ви покажа как аз не мога да търпя цветя, които говорят, че трябва да им обърна внимание, да им сменя водата. И това правя. Сега ще си сменя водата на лилиумите. Ето вижте колко са красиви. Така е, отваряме прозорците, пускаме си музика, сменяме водата на цветята, погрижваме се за нашите красиви цветя. Е хубаво, когато ги поливаме, да не е с течаща вода от чешмата, също и ние когато пием вода. Трябва да е стабилизирана водата. Така че ето сега малко ще изчакам да си сложа вода и розите ми. Те почти вече увяхват, но има още маличко живот в тях. Сега ще ги пренаредя и тях, но могат да изчакат, защото те не ми говорят толкова много. Сега ще се погрижа за себе си и ще ви покажа какво пазарувах. Само ще си взема една хубава. За моята вода една хубава чаша, водна чаша. И към нея какво ще направя? Тъй като от мен не ми се пие вода. Абсолютно нищо не ми се пие, но да имам и така, просто да си сложа нещо по навик, да не си слагам нещо. Ще си сложа вода и вътре в нея ще си разтворя malic acid, т.е. ябълчна киселина.
поне първите дни така малко за разнообразие, докато после вече абсолютно минавам само на вода. Това правя. Само да погледна на опаковката колко пише. 1-3. Аз сложих 4-5. It's okay. Няма проблем. Това е малък асет. Тоест, това е ябълчна киселина. Колко може да ми е зле? На здраве! Смених си музиката и сега ви казвам на здраве, обаче на мен нещо не ми се пие, после ще пия. На здраве за хората, които сме на сутрешни ритуали водни. Какво пазарувах за тази събота и неделя, тъй като моята дъщеря плува? Ние сме отново на състезание. Това са нещата, за които аз вече съм говорила и писала, но това намирам при мен на пазара, тъй като някои от нещата, които поръчвам по интернет, отнема малко време да се доставят. И аз какво правя? Ето, погледнете, това е снак, който е супер храни, и това е за пловеца. Това са прахчетата, това са суровите прахчета, пълна храна. Тоест, днеска проверих, само да намаля малко музичката, че нещо доста силно. Днеска, между другото, проверих за протеиновите, разликата между протеиновите и тези, които аз ползвам. Не бих дала протеинови на децата си, само да кажа, пишеше, то нямаше и в инструкциите за деца, само за възрастни. Така че това, което аз давам, е комбинирана храна, т.е. не протеин. Трябва да се внимава с протеиновите неща, защото екстра протеин, който не се преработва от тялото, или екстра протеин, който се консумира, остава захар за тялото. Така че трябва много да внимаваме с тези неща. Погледнете друго, витамин D. Сега е много важен витамин D за грижа за кожата. И кокосова вода. Едно. Какво става тук? 1-2 кокосови води. И защо мънички? Защото по този начин моят пловец лесно ги консумира и ги рециклира. Тъй като отвори една и така става сега студени. Аз ще ги сложа студени. О, колко много неща се срещам да ви споделя. Неща, които аз съм открила. Ето, това е кокосова вода. Те са, между другото, това беше само една единствена Blue Monkey. А другата е Coco Libre. Но това също са органик, 100, без допълнена захар. Няма допълнена захар. Никаква, нито агаве, нито коконат, такава кокосова захар. Трябва много да внимавате, когато консумирате тези напитки. Трябва да четат етикетите, ако не се доверявате на компаниите. Погледнете за какво говоря. И аз съм днес, на мен въобще не ми се иска, толкова много бях на зелени храни преди да мина на главната си почивка. Погледнете за тези глухарчета. О, ще ви покажа още нещо, което тук не ми е прибран бар плот от сутринта. Погледнете, ето това. Това, те са 4. В хладилника имам още толкова. Погледнете. Това са глухарчета. Само от едно такова нещо ще излезе чаша, т.е. много добре. И въобще няма да си играя да го... ще го използвам направо с окоизтисквачката си. Това е такъв материал, качествен материал. Взех, те са в момента много мънички листенцата, иначе са два пъти по-големи, но са шарени. Нали? Ние сме за цветове. Погледнете само. Не знам дали се вижда. Това още не го отглеждам в градината си, но е следващият етап. Тъй като имам приятели, които ми казват какво правят с толкова много цвекло, не могат, той е като плевел. И аз така им завиждам, защото аз нямам. Единствено това, което ви показах, е моето малко магданошче и чесна, който е направо човешки бойни. С мъжа ми направо той казва, такова нещо не съм виждал. Това е, друго нямам в моята чанта. Това правя. И сега. Когато съм на такава гладна почивка и наистина не ми се яде, но искам, но имам навика за това да приготвям неща, нещата, което правя, когато въобще има някаква идея за това да ям нещо, за да пропусна тази идея, ще се върна в кухнята и ще поприготвя неща, които сега така ще оставя. Примерно това нещо, цвеклото. Ще го направя цвекло с ябълка, с пресен лук, с домати, с авокадо. Една такава, възможно най-шарена салата. И така, и приготвям в една такава голяма купа. Вижте каква голяма купа. И оставям, имаме само с кърпа и оставам в хладилника. Децата като се приберат, всичко ще е готово. И друго какво се сещам. Находката ми от тази събота и неделя, сега ще ви покажа. Намерих сладолед, който е кокосов. Сладолед,
Идва в три варианта. Кокос, ягоди и коконат близ се казва. Надявам се в България да има такива неща, но важни са съставките. Сега ще ви прочета какво трябва да има. Органично кокосово мляко, кокосова вода, агаве сироп и ванилия, органична ванилия. Пет съставки, защото имаш още нещо. Има Organic Fair Trade Coconut Process with Alkali, което не знам какво е точно. Това са съставките. Кокосово мляко, агаве, кокосова вода и, и шоколад. Чакай да ми за шоколад. Защо не прочетах за шоколад? Пък той пише шоколадов. Dark Chocolate. Аз не видях шоколад. Кокосово мляко, агаве. А, какао. Organic Fair Trade Cacao. Processed with Alkali. Тоест, това, което съм прочела, не е кокоса, а какао. Пет съставки в един сладолед. И така. Това са нещата, но децата, те останаха сладоледите. Пробваха по един и нещо не им се овкуси и си поискаха ягоди. Вижте как имам аз, какво намирам. Това нещо съм го издирила буквално, защото е без глутен, органично. Това е царевица с киноа. Спагети, нещо, което да е малко по... да изглежда на нормалните, по извинение, тукашните стандартни храни. И това нещо приготвям на децата. Това го направих с домат и морков. Пасирах на нутрибулета. Даже той ми е в... ще има ямната машина. Съм само да ви покажа колко е удобно. В една чашка слагате домат, малко морковче. Так-так, завих с... това нещо на нутрабулета и едни макарони. Това ще има за обяд. За днеска за обяд. Това е! Какво друго се сещам? Показах ви. Сега ще обърна камерата. Ето за това говоря. Ще си увелича песента, тъй като това е една от любимите ми песни. Отваряме широко прозорците, пускаме си музика, оправяме си цветята или дребните неща, които ни говорят, за да си дадем настроение. Не забравяйте всеки ден зелените треви, които са най-добра грижа за нас, движение на тялото, дребните неща, които ни говорят и от които трябва да разчистим, които трябва да изчистим от живота си. И още какво? Водните ритуали са толкова важни, за да се чувстваме добре. Хидратация. Всеки ден хидратация. Въведете само това. Въведете всеки ден хидратация. Въведете зелени треви. Както виждате, и салатата може да бъде смучи. И още какво? Въведете цветове в деня си. Всеки ден. Цветове в храната. И ще видите колко добре ще се почувствате. Слънце, вода, чист въздух. Още къде има, че е витамин D? Витамин D! Ми това е! Ще се включа отново. Чао!